Казах се чува. Да. Добре. Само трябва да се Да. а, аз съм Слави. Благодаря за поканата от името на Кометрик. Много се радвам, че съм тук. Освен като представител на Кометрик, също и като завърших студент на Българския университет. А, За мен е огромна работа, огромна възможност да съм тук. Аз завърших бакалавърска програма по психология, английски език и също магистратура когнитивна наука. Така че сега да имам възможност да съм от другата страна на скамейката е доста интересно и вълнуващо за мен. А, Благодаря още веднъж за поканата и за възможността да представим една много интересна тема, именно машината или човека в контекста на медийния анализ и анализ на медийно съдържание, кой добавя повече стойност. Накратко, да се знаем. Вече ви разказах малко за себе си, с това, че съм завършил психология и когнитивна наука. И сигурно се чуете как стигна до това да се занимавам с изкуствен интелект. И съм в момента на позиция, която се казва Data Scientist и ми е доста трудно да обясня на приятели и родини какво точно означава. Първо, това, което ме запали по изкуствения интелект е това, че бях възможности да се използват най-модерните технологии и да се до голяма степен имитира, бих казал, или наподобява процесите, които прави човешкия мозък. В някакъв случай дори да го надмине. Това всъщност ме доведе до пътя да започна да се интересувам повече, да получавам нужните умения и в крайна сметка да започна да се занимавам с това. Но тази сложна професия, така мога да се изразя, е толкова сложна, Data Scientist, накратко представлява използване на много данни, колкото изключително да звучи, от всякакво естество, дали ще са текст, картинки, графики или други, и да се опитаме да извлечем важна информация от тях, по казват тези данни и да използваме математически и статистически методи, да ги обясним и предвидим. Това да ги предвидим ни дава голяма възможност и предимство в това да автоматизираме някакви процеси, които се извършват обикновено от хора. Един такъв процес е медиен анализ, за който ще ви разкажа малко по-подробно и да в това, което се занимава нашата фирма Cometric. Cometric се занимава с медиен анализ вече повече от 18 години. Този анализ включва най-общо казано взимане на данни от всякакви медийни източници, като онлайн издания или печатни, и за конкретна фирма клиент, която ние имаме, да дадем важни изводи. Какво се говори за тях, какви са им, как са позиционирани в пространство и така нататък. Това го извършва на повече от 35 езика и сме наистина доста силни в индустрията. Като
тук искам да ви приканя, ако имате въпроси, прекъсвате по всяко време, може да задавате въпроси, които не са ви ясни. Възможност с хората, които също са от онлайн позиция, да можем да комуникираме, не се притеснявате да пишете и да питате въпроси. Ще се опитам да направя максимално интерактивни за вас. Ще се радвам, ако можете да отговаряте на въпроси от моя страна. Но да се върнем на презентацията. Важното, което мога да ви го представя по-нагледно от работата на Cometric, е всъщност, както споменах, ако имаме една компания, клиент, която иска да разбере какво се пише за нея. Да речем, компанията е Coca-Cola, много известна компания, която се интересува това какво е писано за нея. Ако се включи, така да се каже, договор между нас и Coca-Cola, ние ще започнем да следим всички наши сайтове и неща се пишат, ще ги съберем на едно място и тук ще започне едно оцялане. Нашия екип от медийни анализатори се занимава с това да обогати тези статии, които пристигат при нас, да ви пресее, кои са релевантни, кои не са релевантни и всъщност да достави трите важни продукти, които Cometric предоставя, а именно мониторинг или наблюдение на съдържанието, медиен анализ на вече обогатените данни, с кои са важни, кои теми се говорят от тях, да ви представи чрез дашборди, таблици и така нататък. Или така наречения stakeholder mapping, който показва кой важен човек, дали ще е директор на компания, важен служител, какво говори за определено entity или пример компания, продукт, така, тази обща представа за работата на медийните анализатори всъщност е доста трудоемка и изисква доста човешко внимание, ресурси и така нататък. Но в Cometric добавяме помощта на изкуствения интелект. По-конкретно, нека да започна по-обширно за изкуствения интелект, какво е интереса. Предполагам всички сте чували за шумения на ChatGPT. Не знам колко от вас са го използвали. Нямам съм няколко възможността да помага в курсови работи в университета. Но с нещо наистина полезно, което е именно да помага да автоматизира скучните задачи. Именно това се стремим да използваме изкуствения интелект Cometric, да автоматизираме повтарящи се скучни задачи, така че да могат медийните анализатори или човекът в тази симбиоза да се съсредоточи върху по-креативни, по-детални неща, които изкуственият интелект не може да покрие. В тази връзка работата на нашия екип, който се нарича Machine Learning или обучение на машини, който е тясно свързан с изкуствения интелект, в Cometric се занимава с три основни задачи: да автоматизира, помага в задачи, като за целта имаме няколко приложения, които помагат в това начинание. Също за генериране на изводи, отново от медийно съдържание, се показват най-важни детайли, нещо, което интересува. Това помага например, да не се чете от огромни набори от статии, стотици хиляди, например, ами да се обработи много бързо и да се насочи вниманието към важните точки. И накрая конкретно и точно генериране на анализ. Това също изкуствен интелект много помага в работата на медийния анализ. Като за целта отново имаме разработени няколко ключови приложения.
Така, сега във връзка с първата част, а именно автоматизация на процеса на работа в Matrix, бих искал да ви покажа нашата така най-важна разработка, която се нарича Cerebro. Тя е набор от модели. Тук модел в изкуствен интелект разбираме малко казано програма или алгоритъм, който при дадени входни данни ни произвежда дадени изходни данни. В случая с Metric, медийния анализ, това е текст, който когато го приемем, моделът може да изкара определени неща, сме му задали да го анализира. Например, дали сантимента е позитивна или негативна статия. Дали се говори за конкретно съобщение. Примерно, който дава с Coca-Cola, например, може да се следи дали са природосъобразни методите, които използват в производство, дали имат нови разработени технологии и така нататък. Всичко това от текста моделът може да го извлече и да го тагира, просто казано. Сега ще ви покажа кратка демонстрация на това. Надявам се виждате на екрана. Това е Cogent, нашата платформа по Metric, която използват всички медийни анализатори за работа. Тук получават всички статии, които ви споменах, за даден проект, за даден клиент и могат да избират за всяка една от тях да правят този human enrichment, който споменах, именно да обогатят с информацията, която ги интересува клиенти. Например, дали се говори за някакви хотели или ресторанти, и така нататък. Не съм сигурен доколко се вижда всъщност на презентацията на слайдовете, но тук най-дясно има тези теми, с които ви говоря, които са по-подробни речения или фази, които интересуват клиента. Всъщност, ако се говори точно с това, медийният анализатор отбелязва с съответния бутон, ще се говори за някакво годишна на този по-голям повод за случая. Cerebro, както ви споменах, нашата екосистема от модели, се включва тук, за да помогне предварително на този процес, а именно, още преди да го е видял медиен анализатор, текстът, таргета, преминава през този модел и влиза с съответното представяне, което се вижда с визуализации, че модел предполага, че се говори за това съобщение. Това престява доста време от работата на анализатора, защото му насочва вниманието на вероятно за която се говори и помага за по-бързата обработка. Както ви споменах, също може да помогне в сантимента, като ще се предполага, че се говори на 0, означава, че е правен сантимент. Когато просто се споменава добавен клиент, може да се споменава в положителна среда, положителна светлина, в негативна или в балансирана. И положителни съобщения и негативни. Това също се, както споменах, помага в моделите ни. Така, да се върна на презентацията. Малко по-детайлно за този процес бих искал да ви разкажа. Както споменах, известния модел ChatGPT, който всички познавате, в същността си той е един модел трансформер, който е използван математически алгоритъм. За Cerebro ние използваме същия алгоритъм, не просто ChatGPT, но модел, в който той е построен, а именно да предсказва и да разбира текст. Той е трениран върху разбиране на естествен език и може много успешно да осъществява всякакви задачи, които може би някои от вас са запознати, машинен превод, тегиране на различни части от речта, анализиране на сантименти и така нататък. Това е процес, който ние разработваме повече от 3 години
разработване и експериментиране. Един от главните недостатъци на този тип модели трансформери е, че са доста енергоемки, изискват много енергиен ресурс. Например, ChatGPT е трениран на страшно много GPU-та в продължение на месеци, може да се представите количество енергия и което е изхвърлило. Същото доста голямо количество се консумира, като се използват тези модели. Тъй като в работата на Cometric това се случва ежедневно, използването на тези модели, ние разработихме доста технологично напреднал хибриден модел, който позволява да използваме силата на скоро моделите, но и да намалим значително въглеродовия отпечатък, за да може да използваме по-енергийно ефективно целият процес. Тук идва интересен въпрос, който се повдигна малко по-рано, дали трябва да се използват изкуствения интелект. Моят отговор е не, защото за да съществува той и след това да ни помага, той наистина има нужда от нас. Как се изразява това в нашия модел Cerebro? Ние използваме, за да го учим, данни, които вече нашите бедни анализатори са предоставили. Тоест, те колкото повече данни ни предоставят, това какво те ми се говорят в статите, какъв сантимент и така нататък, това позволява да бъдат много по-добри и съответно след това да помагат и да асистират работата им много по-качествено. Така че в никакъв случай модела по изкуствен интелект сам себе си не е страшен или опасен за някой, без това да е самият процес на работа е очертан, писан от анализатора и конкретното решение за него да е създадено в лицето на конкретния модел. В случая при нас Cerebro се актуализира всяка седмица с нови данни от медийните анализатори. Включен е в повече от 40 групи, т.е. проекта, които имаме. Работи на всякакви езици, това е предимството на този тип модели, платформи, че разбират всякакви езици, освен английски, български и много други. И за зависимост от конкретната задача, сме обучили на момента 5 задачи от обработка на естествен език, а именно класифициране на дадено съобщение, дали е статата е релевантна или не, какъв сантимент да говори в статията, определени персонализирани категории в съответния проект, които клиентът се интересува и всъщност дали има импакт, т.е. ефект от определена кампания. Друга интересна сфера, в която сме използвали изкуствен интелект за работата, да подпомага на работата на анализатори, е когато се налага да анализират аудио съдържание. Доста често се случва да трябва да се анализират не текстови файлове от статии, а например от подкасти или други аудиоинтервюта, за която работа трябва да се изслушат аудиоинтервю или да се използват за някакви стимулиращи методи, които не винаги са толкова ефективни, но ние в Cometric сме разработили модел, който много ефективно прави транскрипция на аудиофайлове и превръща в текстови. Не само това, но и използване допълнителен модел, който помага да различи говорещия. Тоест, има трима говорещи в тази аудио файл, ние изкарваме в отделни говорещи на съответната казана реч. Това, както си представяте, е става доста време работата на анализатора да го свърши това и първо да започне да го анализира, така може да се съсредоточи точно в началото на анализа. Подобно приложение сме разработили за
документи, т.е. PDF, файлове и снимки, когато съдържанието е печатно. В случая има нали, предишни разработени OCR технологии, които сканират и до известна степен на точност успяват да пресъздадат текстовия вариант. Но с идването на новите модели, а именно GPT-4 Vision, ние успяхме да впрегнем този ресурс на изкуствения интелект и много по-ефективно да сканираме статия. Може да си представите в различни издания, може да е формат да е различен, автора, датата да са на различни места, но ние успяваме точно да интегрираме цялата тази информация. Друга интересна автоматизация, която предлагаме в работата на анализатори е в това за създаване на нюзлетери. Както и споменах в началото, една от дейностите на Metric е да създава мониторинг продукти, един от които е така наречения нюзлетър, който представлява много кратко избито представяне за определен тема, често ежедневно, преди ден, какво се е говорило. И той има следния изглед. Всъщност, на конкретна компания, да речем TSB, има отделни секции, която се говори, например, за ние сме какво се казва в Европа или в други части на света. Отдолу е съответната статия и много кратко в рамките на едно-две изречения сбита е цялата информация за това. Това като работа от медийния анализатор включва да се прочитат всички статии, да речем, за един ден, за периода, който ни интересува, да се подберат кои са важни, кои не са важни, по определени критерии. И след това да създаде тези обобщения. Ние всъщност в разговорите в Matrix с колегите от медийния анализатор успяхме да извлечем стъпките, които те използват и да можем да ги репликираме, така да се каже, и да помогнем да автоматизираме до голяма степен този процес. Сега ще ви покажа кратко демо, това е видео, което показва нагледно целият процес, който става 3-4 минути с помощта на изкуствен интелект, преди отново доста повече, зависи от обема на данни. Така, това е отново платформата Cogent, с която работим на анализатори при избор на конкретен проект. Всъщност така започва създаването на нюзлетъра. Бъркаме една беше съществува, ще го правим за демо. Това е първата стъпка, която ви споменах, е именно да се стъпка кои статии са релевантни, т.е. трябва да се включат в нюзлетъра и кои не. Това се прави на база, както споменах, обективни критерии за определен период на активиране за един ден. И най-общо казано, тези обективни критерии са да има съответна ключова дума, например името на компанията, вижте колко е бизнес, да има името на продукта, по-вероятно, да не е определен тип статия, например доклад за финансово състояние или неважна информация. Всичко това се включва в модела и той успява от всички дадени статии да изкара 4, които трябва да се включат и отговарят на тези критерии. Виждате, че времето не е много бързо. Вече отиване на самия темплейт, който център е изискал да изглежда със съответните секции, т.е. в Англия, в Европа и останалата част на света. Единствено трябва да се промени датата, която искаме да го създадем.
И след това да видим кои статии са засечени това да бъдат включени, тези 4. Стигнете към бутоната, автоматично се попълва. Това може да се представите преди било на степен ръчно. И може да редактираме кои секции в това, как да го структурираме. И всъщност тук идва интересната част, която използваме моделите от типа на ChatGPT, които ни помагат да самаризираме цялата статия, в това да излъчат ключовите информации. Може да направим по наше усмотрение колко брой изречения да са, какъв да е стила на езика, дали е американски, английски или British English. Доста опции имаме в тази възможност. След като го изберем, те автоматично се създават целият процес, както виждате, отне около 4 минути. Също вече го използваме и готов за изпращане към клиента. Да е финалния продукт, който клиентът вижда. Споменах вече, че освен на тези трансформери, използваме до голяма степен и подобно на ChatGPT модели. Те се наричат LLMs или Large Language Models. Те наистина са огромни модели, огромни ресурси са вложени в тях. Тренирани са, учени са на текст в порядъка на трилиони думи и наистина са доста мощни. И могат да помагат в обучение. В Метрик впрягаме сумата на тези модели в няколко ключови направления. Едното от които е да засичат, така да се каже, върхови моменти, когато се говори прекалено за определено нещо, за даден клиент. Да речем за eBay или конкуренти. Ако обикновено на графиката виждате за даден период от един ден, се говори 100 или 200 споменавания, трябва да говори 600. И това е интересно за клиента, защото се говори толкова много за нашия продукт. Това, което ние сме разработили като приложение е засичане на такива типове и анализ. Тоест, след като засечем, че тук има нашите статии, които продават на eBay, ние взимаме точно конкретно тях, пускаме ги на материала и той ни подава информация. Може да е някакъв негативен аспект, ще се случило, или нещо позитивно, което е приковало вниманието на медиите и затова говоря точно за това. И така можем да разберем за даден период от време, значи, се използва това приложение, кои са били в кои дати важните моменти за дадена компания. Друго интересно приложение на тези големи модели е отново в анализа и извличане на изводи в сферата на медицината. Нашите клиенти са доста често свързани с медицината и ги интересува, например, някакво лекарство, което те разработят и тестват, как се отразява в медиите. За целта и там статите са доста големи, правят 10-20 хиляди, клиента иска резултатите доста бързо да се случат, като доста често може да се стане само от хора. Тук идва на помощ изкуствен интелект, който ни помага да извлечем информация, например, дали се говори за дадена болест, или multiple склероза, във връзка с конкретния клиент и лекарството, което той е разработил, да засече в
каква светлина са витаминци, като постигане или вдигане на травма и какви теми са засегнати. Например, нещо за безопасност или за иновации. И всичко това се случва за няколко езика, 4, английски, немски, китайски, японски. И модела до голяма степен с 90% точност, но много по-бързо, колкото работа, която би го свършила, успява да помогне да се първоначалния огромен набор от статии. Тук ще ви представя така по-бързо от няколко приложения, които сме разработили. Това е подобна светлина. Например, това е приложение, което можем да му дадем една статия и да зададем въпроси от конкретна светлина, да ни изкара кратко четение, какво се говори във връзка с определени концепти и да ни изкара важните точки. Имаме модел, който успява да обобщи в последователност, т.е. даваме, да речем, 100 статии и то след няколко итерации извлича най-важната информация, която се задава във всяка от тях и я представя. Това е подобно приложение, което анализира отново огромен брой статии и ни дава информация колко се говори за дадено съобщение, за някакви детайли, какво приложение може да има и дали се говори за някакво действие, дали призвава клиентите, например, с протокола, дали призвават да дарявате или свалите, скилите, природосъобразно и така нататък. И нещо като обобщено на тези 4 приложения, всъщност представя на репорт. Отново при зададени критерии от потребителя се дават всъщност цял репорт, от който извлечената информация служи за правна точка на анализатора, както се изводи може да предостави на клиента. Тук е едно много интересно приложение, което очертава графично и визуално за какви теми се говори. Именно ако се дадат огромно количество статии на този модел, той ги разделя по каква тема се засяга. Вместо ние да четем и сами да го анализираме и разделяме, това е дестилирано, както се нарича, моделът го прави предварително за нас, като ни дава и допълнително обяснение с помощта на новите езикови модели за език, за какво се говори. Сега бих искал едно набързо приложение на това да ви покажа. Това е сайт, в който Cometri прави своите дашборди и представя на клиента във връзка с това, което ви споменах в началото. След като анализаторите са тегирали определени данни, те могат да ги покажат графично как изглеждат на клиента. Едно от приложенията, които виждаме в това е всъщност точно този Topic Modeler, модел, който ни дава да, ето тук се виждат графики свързани с, т.е. теми свързани с някаква болест на червата и други подобни, като в различен цвят са кластерирани отделните статии, които говорят точно по тази тема. В зелено за малко по-различна и тук отстрани обяснено подробно за какво се говори.
И на финала бих искал също да ви покажа едно приложение на изкуствен интелект в третата сфера дейност на метрика, именно създаване на stakeholder кампи. Те са така наречени свързващи звена между определено човек или продукт и какво се говори за него. Тук отново караме огромно количество данни, статии, получаваме накрая карта, която казваме за лекарството регистрира, че се свързва с патент или одобряване или подобрено оцеляване и така нататък. Като за целта това е разбит на някакви стъпки, които се осъществява разбиране на кореференция, разбиране на етиката, там е обединено в Name Entity Recognition, тези вас, които са запознати, извличане на релации между самите елементи и построяване на тази графика. И така, бих искал много да се върнем на началото, което задавам въпроса дали машината е по-добра на един анализ или човека. Отговор на кометрите и двете, тъй като за работата на един анализатор изкуственият интелект помага доста, именно в бързина, с обработка на огромно количество данни, с автоматизиране на скучни ставащи се задачи, така че да му остане време за по-детални, по-креативни задачи. Но от друга страна, изкуственият интелект не може да бъде създаден без човека и данните, които той е предоставил. Така че тази симбиоза, която Метрик успява да впрегне и човек и машината, всъщност ни помага да вършим работата си по-качествено. Благодаря ви. Се радвам, ако имате въпроси. Благодаря ви. Машините, аз много работа на човешки фактори, машините сами да се справят с всички тези неща. Ами според моя опит, не знам дали се е чуло за онлайн аудиторията, ще това въпрос на гледата, дали е възможно след време общо взето изкуственият интелект да научи човек да се справя само тези задачи. От нашия опит в моят тип по програмиране, не, защото много от задачите са много специални, специфични, изискват доста детайли да бъдат взети предвид и това е много добре да се справя човек. Машината е добра в това да помага, ако вече е разработен план за действие, път по който да се свързват определените задачи, тогава е много добра. Но ако е нещо ново, нещо, което не се е сблъскало с човек, това вече не виждам близко бъдеще възможност да се машината да го направи. Смисъл, учиш се от всички тези нови проекти в даден момент, да има база за някакъв нов проект, да има база в миналото, да. И сама се справи. Ами, пак казвам, до сега не съм го виждал на практика това. Мисля, че всеки проект е доста специфичен и винаги ще има нещо, което клиента ще иска много да бъде, да се отличава. Там човешката креативност и human touch, как се казва, допринася най-много. И мисля, че това винаги ще се запази. Говоря във всеки раз. Вече доста по-красли с интелект работите на ни заместват. Доста активни, доста добре, даже по-добре се стават от нас. Да, ами зависи. Значи личното ми мнение е, че не може да ни е враг. Това е просто инструмент. Всеки инструмент може да се използва за добро и за лошо. Наистина зависи от нас какво впрегнем тази голяма
мощ, която притежава изкуствен интелект. Идеята, която искам да кажа, е, че то винаги следва това, което ние сме го научили. Тоест, ако сме го учили в това да помага в някакви задачи, свързани с текст, дали ще го използваме след това да се за нещо по-лошо, отново зависи от нас. Тоест, ние мисля, че трябва да се обърнем към себе си това дали ще се използва за добро или за лошо. Бих искала я да попитам, като казвате, че нещо обикновено в нюзлетъра, често се случва клиентите да поискат, което да е различно и разбира се, не може да се случва в изкуствените. Можете ли да ни дадете пример за нещо подобно? Пример, дали са самите графи, какво по-точно се прави на същото? Да, те понякога са минимални детайли, като това в определен стил, изказът по-бизнес, по-неутрален или обратно по-акцентират върху негативните детайли с определена сила да се цитират някои неща от текста. Неща, които за нас може да изглеждат не толкова важни, но за тях са изключителна важност. Това, ако не преди това използвам изкуствен интелект точно тази задача, няма как да го направи. Тоест само първо човека да го направи, да го смисли. И при следващото повторяване, когато има, тогава вече може да се случи. Нещо напълно ново, когато е много изисквано клиента, много рядко възможност да го направи правилно. В тази връзка, може би това е вашата вътрешна информация, но аз да се попитам, ще прецените дали ще ме говорите. Знае ли се, да кажем, тези нюзлетъри, които са с по-положителна, по-отрицателна оценка, с някакви нюанси, които все пак човекът в случая на Кометик е наблегнал на определени части от този нюзлетър, дали тези компании след това използват този текст с някаква тяхна вътрешна цел, примерно при свои други клиенти, пред други компании, да кажем, аз си представям, това е в моята глава, фармацевтична компания, която настоява да се видят, да кажем, положителните ефекти от дадено лекарство и след това отива с този пациента и казва пред дадената агенция по лекарствата в държавата, ето, вижте, ние имаме един чудесен отзвук всъщност в имате ли представа дали по такъв начин тези текстове, които се създават всъщност това ще отиват към трети лица? Аз лично не Да, мога да въпрос. Всъщност, в случай, когато работим пряко с клиент компания, да кажем фармацевтична, идеята на този нюзлетър е да осведомява било той екзекутив борда или по-широк набор от служители, защото макар да имат достъп до всичките медии, никой не седи за четене дни дори за компанията, която работи. Защото това на тях не спестява време, те да знаят къде се позиционират и да реагират, когато има някаква критика към тях, те да могат да излезат със становище, те да могат примерно да направят нещо, че да си изчистят името, например. Тоест, за вътрешна употреба, най-често се използва, разбира се, работим с агенции, които са по-скоро посредник, но не се използват тези нюзлетъри, така че да се представят, например, пред потребители на дадена компания. Да. Още нещо се сещам, сега аз много въпроси, съжалявам така оценвам на публиката. Сега казахте, че около 90% е точността на анализиране на сенсорен анализ, колкото си спомням, когато говорихте за това също е информация, която се дава на клиента, т.е. когато тя е налична, знаем горе-долу каква точно модела и да усява това, а тези 10% по някакъв начин компенсират и се, т.е. някои ходят и след това да проверяват. Често имам проверка след това. Да. Ние също така трябва да отбележим, че когато човек анализира медийно съдържание, има човешки фактори, че не винаги има 100%. Именно, да. Има значение дори дали четеш на факти, че се монтира по черта, какво настроение си бил,
кафето или не. Така че в човешкия фактор също има тази неточност. Именно тук е ролята и заради това всъщност няма как машините да ни вземат страната, примерно работата, така да казвам, защото тази човешка проверка и мисленето, което след това, проверката, която се прави, всъщност няма как да се замени. Не знам дали е възможно на тази, може да се направи модел, който да провери първия модел, дали е достатъчно точно, така че да има нашата работа. Сигурно ще остане и човешкия фактор, който да е за нещо за качествено. Ви споменахте, че може да се използва за анализ на аудиопродукти, обаче да вземем предвид, че се случва, има някакви смущения, нещо запис е повреден или хората говорят един върху друг, нещо не се разбира. Как постъпва в тези случаи? Тоест, прави ли някакви предположения или извежда, не знам какво прави? Да, моделите в това направление за транскрипция се подобряват все повече и повече. Колкото би било за човек, който слуша така много реч сни, машината може би успява по същия начин или малко по-добре. Новите модели на OpenAI и Whisper, те се подобряват все повече и повече за английски особено. И до голяма степен успява да изолират шумове външни и точно тази наслагването на говор. Не перфектно, но в голяма степен успява да го считат. Като тенденцията да стават се по-добри и по-добри. Да? Не знам, може да се споменате фалшивите, но хората се справят имате алгоритми, да се справят с фалшивите. Като се правят това, Веднага се сигурно спомена от има ли такива случаи и тук вече е много човешкия фактор, защото има медии, които се извеждат фалшиви новини. Например, се сложат така и дневните точно на медии.com. Всички знаят, че това е фалшиви новини, но ако пред нашата платформа се наплодне такава статия, която няма как изкуственият интелект да хване иронията, която хвана все още, няма как да се случи, като вече идва подбора на анализатори. Имали сме такива случаи за клиенти, особено в нюзлетъри, често се пускат фалшиви новини и то фалшиви новини, които с цел на смешка, дори не е цел да добият четящите, ами чисто подигравателно, не може да се стане това. Това е още един пример, в който всъщност информацията, която ни дават медийните анализатори, върши огромна работа, защото можем просто да събираме данни за обучение на моделите от всякакви източници. Те ни казват, този източник не е много надежден, този е по-надежден и така ни ориентират всъщност на база на какво да създадем моделите. Това винаги ще присъства според мен човешкия фактор да подсява качествени данни, защото модела в противен случай ще е точно такъв данни обучен. Некачествен модел, некачествени данни ще произведат некачествен модел. Интересно е, често се твърди, че машините създават проблеми и след това предлагат решение. Бе голямо съдържание, машините създават решение, работи. Само преди 15 години тя предлага решение на интересно. И те върши това. Тоест да отдели от пресата и от някои от другите издания, това, което се говори за определена тема. Може да заявите с ключови думи или то да ви дадат за деня, че се е казал тази тема. Сега това го прави машината. По проста причина, както вие казахте, обема, който трябва да е огромен. Едно е да обработиш на 20 печатни издания, това е онлайн, това е натворено. Така че вашата компания предлага такъв тип услуга, но аз гледах веб страницата.
не става много ясно. Това е бизнес to бизнес предимно услуга. Или можете или предлагате платформа, на която и крайни потребители да могат да извършват определени операции като вашите модели да как се случват услугите и какво се прави в вашата компания. Всъщност, компанията ни по-скоро B2B, т.е. работи не с крайни клиенти, потребители, а с други компании, бизнеси, които всъщност се разработват и тези модели, се утилизират по този начин, просто защото разходите за един такъв модел, за един анализ са прекалено високи, за да може да се предоставят до единични потребители и съответно те да навигират по някакъв начин чрез дадени, примерно, ключови думи и други данни, да навигират информацията, която получават. Така че за сега, поне в бъдеще насочена към корпорация. Други въпроси? We don't have any questions. Добре, че ви Всъщност, аз сега Дмитрий Панкова, работя с медиа анализатор в момента и в момента се занимавам по-скоро с подобряването на възможностите на такива, с провеждане на продажби и така нататък. Благодаря ти, Слави, за интересната презентация, дори с някой, който е работил ежедневно с медийно съдържание, е лесно да се забрави всъщност каква работа стои за улесненията, които имаме ние всеки ден. И за да премина всъщност към възможностите за развитие в Метрик, иска да споделя така една шега, която има в екипа относно изкуствения интелект и дали всъщност той ще ни вземе работата. Но ние се шегуваме, че изкуственият интелект няма да ни вземе работата, но може да ни вземе работата някой, който може да работи с изкуственият интелект. Тоест, ние вече в 21 век в света на чат GPT, ние трябва да можем да работим с него. Той е част, така или иначе, ежедневието от работата, няма как да се свъкнем, помага ни. Това е факт. Така че в екипа специално постоянно търсим много хора, всъщност как да има изкуствен интелект, дори още повече анализатори ни трябват, защото и съдържанието е много повече от интернет пространство. Да завърша презентацията и на Слави, искам да разкажа всъщност за нашите възможности. Все пак като студенти съм сигурна, че се интересувате от развитие. И това е една от индустриите, които в България всъщност е така добре представена от различни компании, на които е Метрик. И не е нещо, което всеки е чувал, а всъщност това, което е необходимо е интерес към анализ на данни, както разбрахте, разбира се, добро познание на английски и други езици, интерес към актуални новини и разбира се критично мислене. Това, което ни отличава от изкуствения интелект, което всъщност е темата ни днес. Ако не сте сигурни дали това би било интересно, бихте искали да опитате, има един много полезен курс, който всъщност ви дава и сертификат. След това от AMEC, това е Международната асоциация International Association for Measurement and Evaluation of Communication. По принцип този курс е платен, но ако имате желание да го преминете, можем да ви дадем безплатен ваучер, с който ще може да се запишете за курса. Той не е много дълъг, в смисъл би от него половин ден. Така че може да ми изпратите своето CV на имейла, който ще намерите на страницата на Метрик и да заявите желанието си за него, ще ви предоставим такъв код, за да имате възможността поне да се докоснете до тази индустрия, да видите дали е нещо за вас. А пък ако ви е интересно, има развитие в България, има развитие в Метрик. Ние търсим хора с интерес към анализа, към медийно съдържание, за стаж, летен стаж, тази година също провеждаме, вероятно на година също ще имаме летен стаж, както и за full-time media аналист. Това е основната дейност, с която се занимаваме, освен наличие имаме и различни други отдели, които ни помагат доста. Това от нас, може да разгледате сайта на компанията, ако имате интерес. Ние ще се радваме да чуем от вас вече след това. Добре, благодаря ви много. Надявам се, че ще следваш. Благодарим на всички, участници в срещата, че бяхте тук.
Отново казвам, срещата е записана, тя ще бъде написана онлайн. След кратка обработка, може би в рамките на седмица някъде предполагам, че ще имаме пълното видео, така че за останалите, които успяха да дойдат вашите студенти, ще видят много се благодаря за тези видео. Благодаря ви още веднъж. File